Poți că gândești și atunci spiră. Cădei? Отго. Горе, като ми писаш. Ама явно нещо, някакъв секундарен кисен. С специалното участие на Крис. Я да преключи този телефон. Дами и господа, неповторимия стожер на Пловдив, най-големият артист и дясната ръка на господин Мареков, нашия добър приятел. Бо, хубаво! Айде! Не казвай никога, но се губиш бързо. Ты же знаешь.